Във връзка със своята 85 годишнина, Ротари клуб Велико Търново организира публичен конкурс за фасадна декорация и пространствено решение на конкретен обект – сграда, разположена на улица Стефан Стамболов, номер 57, в централната част на град Велико Търново. Проектът надгражда и разширява начинанието на ротарианците за създаване на стенопис, посветен на дарителството в Велико Търново. Основната идея остава същата – да бъде възродена паметта на онези търновци, които в миналото с лични усилия и средства са допринесли за общественото благо на града, да бъде почетено делото им, а заедно с това да бъдат повдигнати и темите в обществото за дарителството като морална ценност, благодетел и висока проява на хуманизъм. Конкурсът е с осигурен награден фонд и дава възможност на широко участие на творци с потенциал в генерирането на идеи за по-добро градско пространство. Той приобщава и обществеността, давайки възможност на гражданите да изразят своето мнение, като определят един от победителите чрез своеобразна награда на публиката. Проектът е разширен тематично, обхваща не само дарителството на 8-те избрани личности от първоначалната идея за стенопис, а благотворителната дейност на много от най-значимите търновски дарители през Възраждането и при възстановяването на българската държавност. Яснота и убедителност в интерпретацията на зададената тема, оригиналност на творческия подход, хармонично вписване в средата на културно-историческия ансамбъл. Тук също подчертавам, защото средата, в която всички се твори, е регулирана. Функционалност и технологична приложимост. А конкурсът ще се проведе на два етапа. На финала на първи етап ще бъдат избрани три проекта. Два класирани от журито на първо и второ място. И един трети проект, посочен от гражданите на Велико Търново след гласуване на секцията на Фейсбук страницата на Ротари клуб Велико Търново. Всеки член на журито оценява подадените идейни проекти въз основа на критериите, описани преди малко от мен. Оценяването се извършва по точкова система. За всеки критерий проектните предложения получават 3, 2 или 1 точки от всеки член на журито. Чрез сумиране на точките от всички членове на журито се оформя крайен резултат. Като пример мога да дам максималната оценка, която може да получи всеки проект, е 84 точки. Моето участие в тази среща е да помогна с професионалното си образование, с професионалната си подготовка към бъдещите участници, така че бих си позволил да вляза в по-голяма конкретика относно самия обект, относно стиловите особености, архитектурно-художествения синтез и избраната от участниците техника за изпълнение. Първо, може би се вижда, сградата и съответно калкана, който е определен за изпълнение, е много нетипичен от гледна точка на свободно визуално поле към него. Може би тук ще е по-ясно. Става въпрос за този калкан, който, виждате, подхода към него е доста ограничен от към цялостното му възприятие като площ. Виждате, че неговата лява част, даже две трети от частта му е видима, както сега, другата половина и по-голямата половина потъва в едно глухо така наречено поле. И във връзка с това съм си позволил да направя няколко мои напътствия. Архитектурните особености предразполагат, да не кажа предопределят, даже обуславят едно нетипично, нетрадиционно композиционно решение. Имаме нисък хоризонт, имаме глуха дясна част, както казах преди малко. Заради комплицираното свободно визуално поле, всъщност това е оптималния избор на гледна точка, но тя е само една. Ветрилото в случая на зрителното поле е около 5-6 метра от горната естакада. Иначе захода от към горната улица се вижда наистина една много-много малка част от полето за изпълнение. Техническите ограничения всъщност по-скоро те съществуват, но не ни слагат някакви граници. И затова всъщност конкурсът е структуриран в два етапа, тъй като
между първия и втория етап всъщност ще се обсъдят именно тези технически, чисто физически параметри също така. Освен това, може би ще се проведат предварителни консултации с Националния институт за недвижимо културно наследство, обсъждайки премираните проекти. И тук всъщност ще се върна на архитектурната среда. Тя наистина е регулирана, т.е. не е просто от закон за устройство на територията, а ние се намираме в една културно-историческа среда, която естествено попада в големия обхват на историческо селище Велико Търново, което е паметник на културата с национално значение, а по-конкретно попадаме в един от неговите подзони, главната улица на Велико Търново, която пък обаче е най-натварената от към туристически поток, от към автомобилен поток и от към чисто граждански такъв ежедневен поток.